Това ми е паспорта и вътре даже има някакви снимки, 10. Да, сега изпринтих формулярите, също ходя да ги взема, само за да ги попълня. Това е за Русия. В случая ще бъде за многократно влизане, за да може да съответно да се влиза няколко пъти. Кира, каква е професията сега? Пътешественик. Мисля, че няма да мине. Ако пише пътешественик, трябва да пише художник. Пиши 3D дизайнер, да знам, художник, нещо такова. Ще трябва да подготвим застраховка за територията на Русия. Застраховката покрива неотложна медицинска помощ в случай на злополука, стоматологична помощ и медицинско транспортиране и репатриране на тени останки. Окей, надявам се това никога да не се. Надявам се да няма такива инциденти все пак. Трябва да направим резервация за да може да е всичко изрядно за самото пътуване. Супер много благодаря за цялата помощ, която всички оказват. Радваме се и ти пожелаваме успешно, приятно пътуване и много интересни случки и хора по пътя. И така. И ще се чувам за повече подробности, когато стане вече и как ще процедираме следващото. Добре. Ще беше супер драго. И ме беше много приятно.